Добър вечер! През следващото денонощие облачността ще е променлива, валежи не се очакват. Ще духа слаб в източните райони до умерен вятър. Минималните температури ще са между минус 2 и 3, а максималните между 7 и 12 градуса, в София около 9. Атмосферното налягане ще се повишава, но ще остане по-ниско от средното за месеца. В планините ще е предимно слънчево. Вятърът ще е умерен по билата, временно и силен от северо-запад. Дневната температура на 1200 метра ще е 7, а на 2000 метра около 2 градуса. В Западна Европа и на Пиренейския полуостров температурите ще се понижат. На Апенините и Балканите ще се пренесе топъл въздух. В Италия и в района на Алпите ще е по-топло от обичайното. Сняг ще превалява в Европейска Русия и на Пиренеите. В останалите райони валежите ще са от дъжд. Съществени количества се очакват на места във Франция, Испания и Португалия. Над Балканския полуостров облачността ще е разкъсана по-значително над северните райони, където ще вали и дъжд. У нас през следващите дни затоплянето ще продължи. В събота над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. В неделя и понеделник ще се появят облаци. В западната част на Дунавската равнина и в Горно-Тракийската низина ще се образуват мъгли и дневните температури в тези райони ще остават под 10 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!